принцип заболяванията в детската възраст са много по-чести, отколкото при възрастните, просто защото имунитетът в детската имунна система все още не е добре развита. Но през зимните месеци бредува всеки месец, естествено, че има място за притеснение и трябва да повишим имунитета по някакъв начин. Тази грижа започва още от раждането, когато трябва да започнем първо с кърмене на детето, защото кърмата е изключително важна и с нея се внасят необходимите имунни тела. Разбира се, като стане по-голямо детето своевременно захранване и правилно хранене, като се суплементира с необходимите омега-3 мастни киселини, цинк, селен, които участват в имунната система. И закаляването, да не ги отглеждаме при висока температура, да ги извеждаме често на чист въздух. Това са така физиологичните механизми, но може, разбира се, при деца, особено ако ще тръгват на детска градина, да им дадем и медикаменти, или, които да повишат имунните защитни сили, било то хомеопатични или някакви други имуностимулиращи вещества, но това вече педиатъра ще прецени при детето какво да даде и кога да започне. 90% от заболяванията са вирусни. След това вече се прибавя бактериалната инфекция. И нормалният ход на нещата е да се получи лека хрема, болки в гърлото или пък зачервяване на гърлото без болки. Организма се бори със собствените си имунни защитни сили и се опитва да се справи с тази инфекция. След като не може да се справи, вече инфекцията напредва. Прибавя се кашлицата, хремата се засилва и точно прибавянето на кашлицата показва, че все пак инфекцията започва да се развива напред. И затова родителите се стряскат, въпреки че не би трябвало да е така, защото в крайна сметка, ако организма не се справи с хремата за 2 или 3 дни да отзвучи, което е трудно при малките деца, тя започва да се стича назад. Секрета се стича назад в носоглотката и дразни възпаленото гърло, там е и кашлицата. Така че няма нищо страшно и притеснително в тази кашлица. Въпросът е да се даде на време да се вземат мерки, за да може да се предотврати и да не се усложни кашлицата. Винаги при всички видове кашлици е хубаво да се започне с инхалации. Когато се прибави кашлицата, е важно да се вземат мерки на време. Сега, първото, което е, разбира се, че препоръчвам детето да се заведе на преглед при педиатър или личния лекар, защото е много важно, това и което казах до сега, че трябва да се чуе белия дроб, за да се види дали има хрипчета, дали е слезла и така. Но ако родителя не може да заведе веднага детето на преглед, може да започне и лечение. Но аз предпочитам с билков сироп, защото билковия сироп е този, който действа по-добре, в смисъл и втечнява меко кашлицата и има и малко потискащо действие на кашлицата. Аз лично предпочитам да се започне с ентитус сиропа, защото той е един екстракт от стандартизирани билки, които са много умело съчетани и има действие и при влажната, и при сухата кашлица. Освен това има и противовъзпалително действие, дори леко антибактериално действие, благодарение на куркумата, и действа на лигавицата, като я успокояват. Билковите сиропи могат да се приемат и по-дълго, така че няма никакъв проблем. Лекарят ще прецени колко време трябва да е.